Благодаря, госпожо председател. Процесът по съставянето на годишния доклад за Република Северна Македония беше белязан от сериозни нарушения, теч на вътрешна информация, индикации за външна намеса и пренебрегване на правилата на Европейския парламент. Още преди да стане член на Европейския съюз, властта в Скопие вече оказва натиск, погазвайки етичните норми и процедурите на парламента. Това компрометира работата му и не може да остане без отговор. Независимо от изхода на вота утре, ще настояваме разследването на тези нарушения да бъде доведено до край. Не можем да допуснем подобна намеса в полза на трети страни и до година. Докладът ще остане в историята и с нещо друго. За първи път Европейският парламент прави опит да признава нечия идентичност и език. Това не е в неговите правомощия и представлява опасен прецедент. И най-важното, в България и в Северна Македония живее един народ, който говори един език – български. Над 216 хиляди граждани на Северна Македония, около 12% от населението, са доказали с документи български произход и на тази основа са получили българско гражданство. А броят им продължава да расте. Един народ сме. Благодаря ви.